Аз лично се хванах за главата. Викам, где коста? Та какъв невероятен парадокс е това. Ние години наред играем драматургия от различни големи автори, западни, източни, всеки, в които разказваме за така нареченото отчуждение между хората. Така наречената алиенация. Каква дума. Сега дойде време, в което казаха, отчуждението е задължително, за да сте живи. Погледнато философски е безумно. Но това е, което никога въображението ми не е можело да му изкочи такава, такава идея, такава възможност да се появи никога. А то се случи. Аде? Другото лице на Стефан Мавродиев. Неделя, 22 часа и 20 минути.